А сега е време да режим тордата на този красив пит с барал. Пошел дин сами в дуняя, шукер на сами. За нашия брит, за рожденика, за барал. Еви ми зими, не ще си ходи, или гнеш, и вида. Thank you.
Thank you.
Трето. И още. Чей! Приятелите, които бързат, искат да дават 100 евро да се живи и здрави и цялото им семейство. Браво! От Руми и Тони от Видинска само 100 евро за рожденика да са живи и здрави гостите. Браво! А сега ние си продължаваме. Тук е, ги на баба, тук е, ги не бе раба, але чай.
Здравейте! И за Белки! И за цялата компания! И за цялата лайкана! И поздравяем всички за скичака! Я ще се вчера! Басир!
Никита, как всегда, Оле! И за всички гости! Еса! Хайде, гостите, радам сега! Сега почваме с подаръците. Дясно е Кирил. €50 Сарсеро Петла. От Фикрет и от Дещеря и Джегис също и семейство. €50 Да са живи и здрави! Живи и здрави! Хайде за шалей за цялата компания! Yes, sir! Yes, sir!
Thank you.
приятел, да е жив и здрав и цялото му семейство! Яса! Яша Мирошко! Брат ми, ти си! Жив и здрав! Казах го стоя от Рашко! Yes, sir! Okay, see you next time!
Има ли няма ли? Айде! Ако може клавириста да свири новия си качек, хайде клавирага! От сина на Емо Малкия и неговото семейство, 50 евро, да е жив и здрав! Сина на Кефич, 50 евро, да е жив и здрав и неговото семейство!
Има ли, няма ли? Чакаме. Ако няма, продължаваме. Пети, 90 мили бави ме на море. Пети, чакай! Големия сън на чакъра, 50 евро. Чанта, фунго, гелек, ям, пекерес. Дънгала, дънгала. Виж който мангала. Пакота я чакая. Песам лета чакама. Катани дъргам корда. Котла уло до дурдо. Пенота я чакая. Оттак арам кудурдо. Sister!
Чопси!